След тази категория да имат неполност мъже 75 кг. Стоян Христов Царево, Маско Миканов Царево. След това е Егип Гидер Турце Ред Трико, Райко Стоянов Царево Синьо Трико. Победител със само пълнощност от Дмитър Лачев Царево е със тъл изтъщен, той става шампион категория до 41 кг. Да излиза. Ивайло Иванов Бъргас, Иван Илиев Царево. Победител с пуш Царево.